Днес се опитаме да се подобрим Average или Single на 2 по 2. Що не и двете? Тук ще ми списах някакви неща за видео. И да, нека започваме. Like and subscribe. И да, пожелайте ми късмет. Плескал го малко. Защо са толкова гадните с разбърквали сега? Аре дай нещо добро, братле! Ръка смета вече ме се изхъби. Секунди и две, айде! Айде, лека ботки! Лека ботки! Окей. Нищо никой да обидя. Знам, че много хора сподобят от мене. Защо ме са толкова лоши разбърквай да човек? Седем и 13. Сега трябва да поставя по-добро от 7. По-добро от 7. Мога ли? Питам! Мога ли, братле? Мога ли? Моля? А, добре. Олеле. Чай, че забравя. Аре бе! Вие с под 7 секунди. Сега ще го смет на Average. Кам. Докато стартираш, най-лошото ми е 7,70. Си 8, а най-доброто ми е 5 и 2. Така. Значи 7,34. Плюс 7 и 13. Плюс 6,38 е равно. Yes! Нов PB рекорд на Average! Айде, лейка, ботки! 6,95! Айде! Айде, айде, yes, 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 yes. Браво. New PB average, like and subscribe in the next 5 seconds.